Последните есени лъчи галят моите очи. Време е да топнем за последно джуланчетата на плажа, преди да ги зазимявам стерлиците. Ей, младеж, това кенче ще го допиеш ли? Ясно. Ей, виж там Мечо Пух. Прашчо. Бъгс Бъни. Шрек? Добре де, ей там Ламил Ямал, вземи му автограф. Ямал, къде е? Тегава работа, ама за 2 глътки автографи раздавам. Абе, нещо огладнях аз. Да имаше нещо мезенце тука. А чакай бе, че аз съм се подготвил. Ей го е моя сладолетна клечка с глазура. Лично и домашно производство. Наричам го крен виршони на клечка. Мамо, я виж какъв сладолет има чичкото. Как не ви е срам, скъпа, не гледай това? Чичко ли, че аз съм си млад бе, алоу! Майка ти не иска ли 2 буркана за зимата? Ще мине тънко само 30 лева на буркан. Ами за това трябва да питаш тате. Тя да, но ти тънко няма да минеш. Ау, отидоха ми бурканите. Яд ме е за буркана, тъкмо от реколтата с сладкия пипер. Дай да видим какво става тука, да разузнаем хоризонта. Ау, това котенце ли е, че не мога да видя от тука? Така се вижда по-добре, ох, на батко. Скъпи, какво правиш? Гледам едни котенца, Котенца. да даже и танцуват. Я, дай да ги видим тези котенца. Казах ти, скъпа, танцуващи котенца. Добре, че съм се подготвил с 3D очила за виртуална реалност. Каквото наглася, това ще гледаш. Хе! Скъпи, тук виждам и танцуващи зебри. Айде, скъпа, гледай там, само хубави неща има. Скъпи, виждам и теб. И как изглеждам, да красив ли съм, да наострил ли съм перчема? Ами странно, но пък точно както си те представях. Значи всичко точно, скъпа. Ех, море,